Продължаваме отново за бабата. Поздрав специално за младоженците, да са живи и здрави, за цялата си фамилия. Окей, Екшукар Пазарджинско паро, пожеланието от бабата. Уважаеми гости, отново продължаваме с хубавите поздрави за сестрата на Булката. Поздравява сестра си Булката, зет си младоженеца, своите скъпи родители, най-вече за сватовете, за всички уважавани гости, да са живи и здрави. Това да бъде музикално желание. Екшукар Харо, албанската оркестър и специално заради Уино Сабатно с музика Айва Дежика.
бъдат живи и здрави! Оркестър Матрица! Лайв на живо! Момчета, просто нямам думи за вас. Задължен съм почти през всички тези години към този оркестър, защото при вас израснах и дори да ми извикат други оркестри, няма да тръгна, защото ви обичам много наистина. Бъдете живи и здрави! Така, уважаеми гости, продължавам отново за бабата. Подарява един хубав златен пръстен към камерата, така бабо да види камерата, така да се отчетеше към камерата. Така, браво! Подарява на своята внучка булката един хубав златен пръстен, със здраве да си го носи булката. Така, бабо, каква музика да бъде? Македонско. Айде, македонско. Айде. Песен македонска. Роженски от манастира. Сейчас казах, семейство, сватбарите и всички гости. Айде! И на гълбо ясно пише наредено. Загинал на папаша и Ирине, майко, Ирине, запи песна на души.
вечер. Там за нас стиге загинал на папашай. Всички внучки искат да поздравят най-обичаната баба. Хайде, баба! И също така бате Хопи иска да поздрави своята скъпа майка, като казва, че много я обича. Да бъде жива и здрава! И от Баско поздравява своята майка, специално от Баско, най-вече за младоженците да бъдат живи здрави. И за цялата компания Гоше, на здраве Гоше! Бъдете живи здрави, брат! Опа! Чакай да червачика. Така, ако обичаш, така имаме даруващи, още така бабата каза, че не мога да играе в момента. Ледата на чорбаджията подарява 50 лева на младото семейство. Отделя мамана, дава с ти. На папашай. Браво, ево Антони. Сега отново да видим кои са следващите даруващи. Булката събира 1 милион подаръци. И сега да видим кои са следващите даруващи. Много специален поздрав. От Славче и Таня подариха на младоженците 50 лева. Нека да са живи и здрави. Какво да бъде? Музикално желание са магиса. Айде кукла Барби. Иша. Попари, окей, Демон, долу. Не става страшно, бате. Това шампанско направо се чувствам за новогодишните празници. Също така специален поздрав от батко ми Дарин Карагьосов. Поздравява приятела си с Папара, неговите сватове. Също така се обръща с много големи поздрави към оркестър Матрица, като ви кажа, че много ги обичка момчета за своите братия в педела. Яша Матрица!